Awesome Tetsu. Awesome Sammy. Be glad at that boy Chris. Woo! Здравейте хора, аз съм Крис. Преди време направих видеото 22 видео учители, което по някакъв начин беше попаднало в полезрението на моите учители, т.е. те го бяха гледали. И учудващото за мен беше, че толкова го бяха харесали, че дори искаха да направя втора част, която обаче вместо учители да класифицирам ученици. Така че благодаря ви, скъпи мои учители, за страхотната идея и ако може по една шестица заради това видео. Си фърлете храната, бе. Вече две кучета умря. Защо си бездомашна? Защо? Той винаги е бездомашна. Ще си го напише на кукулята. Какво правим тук, бе? Как какво? Имаме час. Ми, той е 5:30. Това беше урока за днес. Домашното си го записахте. Можеш ли да вляза в часа? Боже, не, че да се вляза. Той само няколко минути са минали. Само на мен, брат. Само на мен. Колко много имаш? Сол! Не, сол не е правилен отговор. Но те малко се учита. Правилата за коренуване на произведение, частно, степен, са съвсем аналогични на тези квадратни корени. Госпожо, тази тройка е там. Откъде идва? Ами, след като е изнесен на четворката, нали, корен остава тройка. Корен квадратен, какво точно беше? Те, нали това чухме цяла година по алгебра, бе? Кой е алгебра? Алгебра? Алгебра, кой беше, бе? Какво правиш, бе? Е, как, какво? Гримирам се, искаш ли, мама? Не, не, стига! Не, ела, не! Open your books. Е пейдж 43. Чуе, какво? 43, 43, 43. 1, 2, 3, 4, браво, Кристиане! Много хубаво е, се хареса. Направим ли изненада? Сигурен ли си обаче, че някой не е помагал на баща ти? Себастиан! Я, ела! Ела! Днеска шофьора закарвайте на чище, я кажи, какво сте? Да, бе, тате! Закараме, да! А то па аз на Даско изкарах три двойки. Три двойки? Мале! Голем бой ще падне! А? Знам, бе, тате, знам! Вече съм им взел адресите! А, така! Е, това е моето момче! Бориш ли прозорите, че ми е малко хладничко така? Моля те. Е, браво, бе! Брат, отвори малко, че много жега, бе! Жега ли ти? Брат, може ли най-хим кълко? Да. Спре. Може ли молива? Молива? Може ли мъжително? За малко. А маркера може ли за малко? Една сума. А, тази щетка може ли за малко? Може ли другата щетка? Другата червена. Случайно ти се намира един потник, може ли? Ако имаш.
Имаш ли към него медал? Може просто бях си забравил Райцата Фрейза и се седи твърде късно, че я няма. Значи, госпожа, да, имам домашно, написал. Обаче е толкова голямо и толкова тусто, че не мога да го донеса. Надявам се това видео ви е харесало. Този път изводител оставям за вас. И да, ще се видим следващия път. Снежи, виж само е толкова има. Братичка.